обиколката ни продължава с Русе, така че честит празник, честит ден на буквите и знанието и на Наталия Йорданова. Наталия, добро утро. Вече е добър ден. Честит празник, добро утро, то вече е добър ден. Да, и от нас 80-метров трибагреник ще носят учениците в Русе. На 2 лъча ще се осъществи шествието, в което ще вземат участие ученици от всички училища, но ние сме в този, който е по-атрактивният, тъй като толкова голямо знаме. Операторът Цветелин Иванов сега ще ви покаже. Шествието вече е готово да тръгне. До мен е директорът на гимназията по облекло Нетка Иван Лазарова, госпожа Евелина Апостолова. Госпожа Апостолова, вие ушихте това знаме. Кога и по каква идея се случи това? Честит празник първо. Благодаря, честит празник на всички, които ни гледат. Знамето е изработено от учители и ученици от професионална гимназия по облекло Нетка Иван Лазарова през 2020 година. По случай 3 март, националния празник на България. Сега, за кой пореден път се носи този флаг на 24 май? На 24 май за втори път ученици от целия град носят на ръце знамето за втори път. Горе-долу, така като гледаме с вас, колко ученици са необходими, за да понесат този 80-метров флаг? Повече от 200. Толкова са. Много е приятна и тържествена обстановката като за празник тук в Русе, както могат да видят и нашите зрители. Нека да завършим, госпожа Апостолова, с лесно ли е днес да си учител и идват ли младите учители при вас да работят? Да си учител не е лесно, но младите учители идват. Имаме млади учители в нашия колектив, за които с удоволствие работят с учениците. Имат ли те достатъчно добра мотивация като заплащане, не само като хъс и идеи за работа? Бих казала да, имат, но по-важно е желанието, огромното им желание да работят с децата. Виждаме, че и вие сте, може би, едно от най-добре облечените училища в Русе. Вие ли си шихте униформите по ваши идеи и модели ли? Да, разбира се, като училище, такова училище, при нас се изработват детайлите на униформата на учениците, цялостно се изработват при нас. По-големите ученици изработват униформа за по-малките. Това е чудесно и заедно се включвате ученици и учители в ушиването, както е било и преди 4 години и в ушиването на знамето. Нека да завърша с това. 80-метровият флаг вече тръгна по централната улица Александровска в Русе. След по-малко от 20 минути двата лъча ще се срещнат на площада пред сградата на общината, където ще има тържество, а след това ще бъдат връчени и наградите на най-изявените ученици в Русе. Благодарим ти. Многолюдни шествия в цялата страна, на много места в страната. Виждате, пълнят не само телевизионния кадър, ами сигурна съм, че пълнят и така сърцата на нашите зрители. Много красив ден, изглежда цветен, хубав и имаме късмети с прогнозата за времето, сбъдна се. Така е.